Здравейте, е Бокс 7, аз съм Пронтос и днес ще играем Майнкрафт. Така ще дам нов Worlds. Съжалявам за лага, който ще има. Въпреки това ще го кача, ще създам бонус 6. Така, Create New Worlds, Loading Worlds, Building терен. Съжалявам, че Майнкрафт много забива. Бях решил да направя един клип много преди това, но не си бях включил микрофона. Така. Чупим дърво с голям лак. Често забравихме да отворим. Така, аз нов ник съм заради това Getting Woods. Ето ги нещата. Най-важните неща за едно стартиране на World. Всеки път са различни. Така, кажете, ако знаете как се казва мода или там каквото е за картата, защото много пъти съм си губил къщата. И кажете дали искате още да снимам. Така, мисля този като пръв епизод да го направя много кратък. Така и пак казвам, ще го кача въпреки лага. Не, мисля да го направя голям. Ще направя... не знам. Ще разберете колко е голям. Нали, като го гледат, че с малко си взема. С голям лак. Така, благодаря ви, нали, че поне сте гледали клипа. Не е нужно да лайквате. Просто напишете дали искате още поредици. Каквото искате правите, нали. Само казвате дали правя поредици, вие ако искате си лайквате. Към... Така. И така, дайте някой хубав сервер. Аз ще рекламирам Hardcraft. И още един в момента не му знам IP-то и снимам, защото нямам интернет. Да не се очудите защо почвам поредица. И пак да ви кажа, съжалявам много за лага. Но този синглплеер survival ще бъде много малък. Ще снимам в сервер. В един сервер, където си изгубих хома на Дилянчо. Както се казва. Само че той се казва Дилян. Той си сетнал хома, но беше банът сега. Лошо положение. Много лошо положение. Сега пъртнаха до джунглата, нали не можа да се намеря пак хома. Имам 3 сиц. Така в момента е 7:47 сутринта, събота е... Чайте малко. Да, събота е... Не. Да, събота е, добре. Давайте идеи какво да правя. Нищо не ми хрумва. Меч даваха ли ми, че не можа да разбера. Фак не. Така. Камък. ККК. Пратите, пак ви казвам, някой хубав сервер, защото аз играя в 2.
нали, когато то хардкрафта винаги е включена, се рестартира след една минута, след 2 минути, след 10 минути, след 100 минути. Абе, нали се рестартира? Нали, те. Хората, които го играят, аз там съм супер фризбой. Хората, които играят в него, да искат да им, нали, да им помагам, който е нов. Той изписва кой е нов, нали, кой не е. Всичко ще разбера, ако ме лъжете. Ще ви дам, не съм на Creative Mode, но ще ви дам, аз имам шоп. Елате, ако играете там, елате на Warfree шоп. С 6 FPS съм разбиратели. Свикнал съм да талка по скайп. Но без интернет как се талква по скайп, а? Я кажете. Добре, за това ще направя Workbench. Achievements. Yeah. Сега да почвам да играя Minecraft. Minecraft is the best game. Oh yeah. Holy shit. Ако само едно направо ще гръбна. Не. Имам гадна кашлица. Съжалявам за нея. Ще го взема. Така, съжалявам, че кашна пак кам. Имате някакви претенции, кай. Я изчайте малко. Ще го направя на български малко. US, Монтана, България, нали къде си. Нали, ако съм го изпуснал, направо ще го напа майката. Ето го. А пък ако може да го цъкна. Настройки. Видео настройки. Яркост. Готов съм. Още е. Това направих яркостта. Затова си го обърна, защото не съм специалист по английски. Ще гръмни. Свикнал съм в сървърче да ми чупи нещо. Хора, знаете, че нямам бандикам. И може само до 10 минутки сега, докато не ми дадат в рапс там 5, какво беше. Клиповете ми ще бъдат само 5 минутки на Майнкрафт и мисля вече да почна сериозно да правя клипчета. Съжалявам, ако не виждате, чакай малко. Ако не виждате, вече виждате. Сигурен съм, 100%. Така. Кажете, моля се, как се казва тоя мод за картата, защото много път съм си губил къща, казах ви. И с нощи в 11 нещо се търсих, но го намерих 5 коленци. Абе, направо давах си 100 лева да има телепортнат до джунглата и заеби. И пак не намерих де. Всичките парите от началото ти дава 100 кинта.